да се случи или няма да бъдат събойни. А говорим за друго, дали ние бургазлии можем да се обединим в този случай в съхраняване на малкото останало като дух. И тук вече конкретно на темата, мисля, че какво ще бъде направено на мястото на дупката, на грозната ограда, която в момента обсега огромната част от площада, от източната му страна, има решаващо значение. И точно тук това може да бъде повратна точка към запазване на малкото останало, като сграден фонд и атмосфера като дух, или обратното, да приключим веднъж завинаги темата, изграждайки поредната уж модерна сграда. Казвам уж модерна, защото в Бургас погрешно се наричат модерни сградите, които са в момента на площад Тройката и са построени през последните десетилетия. Тях няма нищо модерно, искам да припомня. Те са изключително демодирани и са били модерни преди 30, 40, 50, 60, 70 години, но не и днес. В този смисъл идеята, че града се развива и може да се достояват още модерни сгради, мисля, че е изключително нелепо. И така, съвсем накратко. Моето